И здравейте на всички, които гледат YouTube и VBOX, аз съм Fast Gamer и това е втори епизод от The Galaxy. И в този епизод ни направим малко PvP, както видите, вече PvP. Това е доста суперско според мен и има тук някакви, да не чудя дали да изкоча, понеже може... Там има някакъв. Някакъв да му изкочи, може да си го отвори късмета. Не работа. Добре бе. Добре, Ачков. Ачков. Ооо, не, ще умре. Да. Няма нищо. Нека ти в хомето. Хора ще се паузира на клипа за малко и ще се върна след малко. Така, здравейте хора, това съм тук. Нека пак да се приготвим за PvP. Само си вземем дъмъсет. Стренчка ето. Каска. Мисля, че нямам. Вече 28 легендарки. 2 меча, доста хубави, само се намеря къде е другият. Имаме ето това. Един фул меч. Ето още един фул меч. Значи имам този меч, този и този. Те са ми най-добрите, мисля, че. Сега нямам... Аз ще взема тази, въпреки че е малко използвана. Но чудо големо. Нека си вземем малко паржолки и да ходим на War PvP. Така, вместо на War PvP и да видим дали има някой за PvP. Само си има настройките. Така, така и някой фърга XP. Супер. Найс. Добре се, нека да погледнем. Няма оптифай. О, як скелет. Так ще разпака с Динкс, PvP, нещо този сорт. О, какво яко скинче. Това е моят скин. Доста яко. Доста яко. Извинявам се, че малко кажа, но съм болен. Мисля да пия. Да го скочим ето на този. Ого, този мисля, че беше хакер. Ако не се лъжа, той му удари докато... аз няма го удрях. О, не, той си взе да лега. Как си взе да легата на празно. Напия да пехове, взема още полшенки. Добре, изписали, че не мога да се телепортна докато съм в битка, но също се телепортнах. Вау! Да, сами ще също да си направя, ако... Не, това не са тук. Нищо, так ще да. Сега лук не мисля да си взимам. Да, лук не мисля да си взимам, понеже тук няма да ми е нужен. Това са варповете. Не са много варпове, няма нищо. Както ще не, колкото толкова. Бам! Ох, ама също ли сте? Ооо! Майко, ти беше на коса. Вода! Да! Една секунда ни далеше от смъртта ни. Това беше доста близко. Сега нека отидем на Warpen, дали има някой. Добре, на Warpen няма никой, затова ще отидем на Warpen и пият на Ender Chest бутилка. Не слайте айтемите в Ender Chest, защото те се респаунват честовете и става много... Майко! Лошо!
става ми лошо да раза. Ако ти разпех още за нагодники, защото това ще ми е необходимо доста. Поне за тази цел, която съм мисля да правя. Но мисля, че нямам. Да, тук има една малка фермичка за чай. Опа, араде. Не мога слеза долу. За жито и моркови, ако не се лъжа, но тъй като нямаме голденки, ядем тук легендерки, голд. О, добре, супер, спре дъждът. Така по-добре. Става, че е по-добре, като спре дъждът. И нека ходим на War PvP. И как ще като станимат, че това е Iron, като това било не Iron. И това било скелет. Това е било. Извинявайте, но не знам, защото се прекъсвам по време. Не мога да говоря по време на клип. Умри, бе, Женко. Женкарчето. Сървъра лагна. Умри, бе. Пуси. Аз съм пуси. Абе, къде тази вода, бе? Тази тук в геймера с вода. Ай, Женчо, бой, мафака. Бъртас. Убрах. Пак бях на коса. Днеска явно ми е на късмет. Куп, ти боля ли си младеж? Това не е добре, искам и тя. Така. И да, хора, като ми това за този клип. Ще така искам да ви напомня, ако ви харесват моите клипове, които правя, може да коментирате, да лайкате клипа и да харесате. Рая, гата за ми, какито го нанесох. И чао!